една цветна градинка, така че всеки да си набере букет лично за себе си, от знания, от опит и от практики. И нашата глобална концепция е това да стигне до всички хора. Всички да са здрави, щастливи и красиви по абсолютно естествен начин. Защото всъщност само единствено в една свещена прегръдка, в един безкрайен хармоничен баланс, мъжката и женската енергия само тогава могат да творят, когато са хармонизирани и уравновесени. Значи забравете тези диети кампании. Тук не говорим за диети, тук говорим за начин на живот, за осъзнат система. Ползвайте си кристалните чаши на къщи, не ги дръжте прибрани, защото когато кристалните чаши се чукнат, те звънтят и това е резонанс на кристала.